Que gemel. Que gemel. Agora tá tem lanja. Здравейте, мили хора! Аз пак започвам влога с правене на тениски. Просто началото на седмицата винаги е така. Това е дизайна на Иван Загаров. Един от дизайните му. Както виждате, мастилото не се пести. Слагаме по повечко. Вижте колко е плътно. Сега ще го преснем. Чакаме. И отново, междувременно съм си отделила всички неща, които трябва да печатаме днес. Няколко черни тениски. Още една черна тениска тук. Няколко бели тениски. Имаме детски модели. Худита. Лазурно-сини свитчери. Дизайна си е бомба. Сега пускаме и една турбичка. Магически тя е готова. Та да, ако някой ви каже, че това е синьо, не го слушайте. Това всъщност е лазурно-синьо. И не е синьо. За разлика от небесно-синьото и кралско-синьото. И всички други синьота, дето и... съществуват. Точно така. Има и тъмно-синьо, има и синьо-черно. Колко вида синьо имаме? 5 вида ли станаха? Много. Някой малко стана отвън. Здравей. Айде влизи, айде. Аз забравих, имаме и кобалтово синьо, значи става 6 вида синьо. Ужас. Имаме етикетчето, имаме и турбичка. Също така има и син меланж и тъмно син меланж. Колко сини има? Единия е кралско син меланж, другия е тъмно син меланж. Колко станаха? 9 ли? 10 ли? Абе, вече. Да. Или 9 или 10. Имате много голям избор от синьо. Айде и на Крис Бой мърча. Укулеле с пет, дами и господа. Сега творим на Мексън пителчето. Перфектно. Понякога, както може да видите, се налага да бракуваме тениски, защото има различни дефекти по тях. Като, например, тази е жълта в сравнение с белите, които предлагаме. И очевидно така се маха. Както и тази, защото е скъсан ето тук. Абе, в Monster Love държим на качеството. И затова сме толкова сяки. Тениска същият като баща си също е готова. Але трябва да ви покажа навънка какво е. Смисъл, имам чувство, че идва второто пришествие. Буквално това е без никакви ефекти. Погледнете колко е червено. Уау! Чекайте да отворя. Дали го фаща? Фаща ли? Фаща го човек, брутално. Буквално за 5 секунди, както не беше червено, стана червено небето. Ма, ти откъде дойде, ма, изкара ми я къла, ма! Значи второто пришествие не си го представя. Залеза е брутален, мили хора. Уникален. Айде, едни хъшове. Каквото и да значи това. Пак на Загаров някакви дизайни. Още едни хъшове, ама бели. Още един такъв дизайн, ама бял. И поради някаква причина, два дизайна на попа от Хитър Петър. Защото Иван Загаров не го слуша главата. Не мога да ви кажа, обърнете се към него. И един лазурно син, същата като баща си. И сме готови за сега. Опаковаме. Ей! Къде си, малка маймунко? Малка маймунко, сладка бебешка. Ела тук. Ела да те дигна. Ела, ти си една педя. Ела тук. Пудя. Пудя. Малката маймуна пудя. Аз пак отговарям за тази малка мишка тука. И за другите малки мишлета. Ей! Буба! Къде си? Малък въстък. Малък въстък. Една петя куча. О. Мали колко си огромен на нея. Ох, то на камерата не мога да се разбере колко е малка. Добре, вижте сега, гледайте сега. Това е дистанционно. Ето го дистанционно. Бебе малко. Два пръста е по-голямо дистанционно. Тай ги малка мутуна. Куче ли е сега? Това е плъхче, бе. Плъхченце, бе. Куче ли е това? И това произлиза от вълка. Еми, това точно не знам дали произлиза точно от вълка, но... Муцуна? Така. Ще джавкаш ли? Ох, малко те ги. Ох, малко те ги. Ох, много се слаби. Желая да похваля Петко, защото прави най-вкусното шкембе чорба на света. Поне аз съм много-много доволна. Заповядайте в шкембеджиница, бай Петко. Ами първо отвори и тогава ще ги каниш. А, да. Но да, ти като цяло имаш планове да си отвориш кембеджиница, така че... Това е факти.
Бай, Петко, с лаптопа. Бела джиница и шкембе джиница. Ах, че хубаво звучи. Мили хора, тук що си погледнах панталона, не знам дали цял ден така съм ходила навънка, но така изглежда в момента. Работата продължава с пълна сила и сега имаме поръчка за мой мърч. Дизайнът е Positive Soul и ако искате и вие да си поръчате, има и други дизайни, има и дизайн с Джулин, то може да намерите всички дизайни отдолу в описанието ми. Конкретно този дизайн беше правен от Били Жеков, ако го познавате, много е добър. И всичко си има символика в него. Свободните птички, позитивната душа, природата, шаренията в душите ни. Даже и тези линии, както виждате, не свършват. Това също има някаква символика за мен. И да прибираме в торбичката. Изглеждаш толкова потресена. Малка муцуна. Между другото, тези от вас, които са свикнали да виждат тези картички, много скоро този дизайн ще се промени. И за тази цел даже си купихме и такава гилотинка, с която да ги режем. Не знам това дали ще го използваме изобщо, но Петко настоя да го купим. Но да, като цяло имаме планове за нови картички и тези вече са чао. Това са последните бройки. Правим и тениска за giveaway. Един приятел направи giveaway и едно момиче е спечели. Доставки по домовете. Ето така ни посреща Румене с най-лобни и с два пръста кола. Благодаря, Румене, предплока. Между другото, чакайте да ви покажа какво си взех. Това е и така мрежа за гръб. Защото като седна в колата, просто гърба ми ме къса. Та всъщност, това го взех от Jumbo за, мисля, че 2,50, 3 лева, нещо е такова. Препоръчвам, ако колата ви, седалката ви не е удобна, в Jumbo има такива. Jumbo. Няма ток. И всичко е много-много крипи, като няма ток. Особено очите на котките. Какво бе, Муцуно? Какво се лигавиш ти, а? Какво се лигавиш? Как ти? Къде е твоя нога? Не ти трябва нещо. That's my brother. Правиха 10 минути. Ей, хора, това е истината, няма какво да се лъжим. Джулия не съгласна. Сега, мили хора, сме с брат ми. Това е брат ми, това е огледалото. И с баба ми. И отиваме на Боровец. Да. Много си щастлива. Ама просто цъфтим. И ще вържим още малко. Значи, предистория. И двамата са леко хремави. Леко. Леко. Той показа колко. Леко хремави. Да. Аз имам пъпка. Нямах вода цяла сутрин, не можах да се изкъпя и тръгваме с 4 часа по-късно. Да. Общо заето всичко е много тип-топ. Да. Отиваме всъщност на Боровец при баща ми, защото той е там в момента за сезона за работа и малко да се разходим. Добре да е. Стига си ме показвала. Не съм за показване. Ама хората казват, че има много хубава баба. Да, бе, да, бе. Той да. Си имаме да лъжат. Написаха в коментарите, че имаш много красива баба. Те лъжат. Хората те лъжат. Лъжите ли? Я пишете. Правят ти комплименти. На мен или на теб? На мен. Аз не ги познавам. Той само се усмива. Я кажете, приличаме ли си с брат ми? Вижте колко сме еднакви. Не, много. Изобщо. Да, бе, изобщо друг път. Иска ти съм. Одели, като идвахте от това, от Дюнера и Петко, вика колко са еднакви. Нали? А пък за Дюнера да не го... Само като му казах, хайде дадем Дюнери, той, хайде. Еми, гена си е ген. Да. Знаете колко огромна пъпка имам? Къде е пък тази пъпка, бе? Пъпка. Вижте, Антонио, каква яка шапка има, върни се. Много яко, мясаш на малко лъвче. Кажи нещо за влога. Кажи мяо. Мяо, кажи. Ти нормална ли си? Има сняг. Йее, ще имаш едни. Донки, имате ли да бе? Какво правиш ти? Къде си, бе? Е, как ми се издуха тон ти му лице. Ау, ау. О, Джулин, какво бреш, бе? Как е? Много е добре. Сняг вали, бял и пух. Сняг се сипе.
Тихо на света. Ще ме целиш ли? Very nice. Айде, кучо, айде. Ехе, тук има подредена маса за нас специално. Браво бе, баща ми. Да бе. Сега иска от нас да пием ракия, за да се сгреем. Ракийчице. За сгряване. Аз тук на зета ще дезинфекция против вирус. Здраве! Здраве! И се така да се виждаме здрави и щастливи. Просто пи! Абе, доста си силно! Имаме и за Джулин храна. Миш. Хига. Абаля. Тя оплете ли се? Да, оплетена е пак. Да. И като те пусне на дълъг повод, какво? Стига, де! А тя се притеснява! Чакай, Джулка! Не ме дърпай така! Сега е ред на Петко и Антонио. Аз ги чакам тука. Търпеливо. Уи! Опа! Как е? Супер! Много сте яки. Петко и Шурея. Антонио му се пада Шурей. Само това искам да споделя. Сменихме шейната, защото Петко не се побира в тази. Браво! Много яко! Така скета! Ето! Ти си ма баба? Глакос, аз служих. Така ли? Да. Да, значи... Играят Макао. Какво сега? Какво сега? Слагам карта, бе. Макао. И? Какво ли се чудат хората? Какво ли викат? Какво е това? И, браво! Каза ли Макао? Да. Каза, да. Каза, аз даже го заснех. Даже го заснех. Я да видя къде го засне. Дай да чуя. Антони има нов шал. Тони? Имам нов шал. Да, от кака подарък. Сега място на бандит. Не му се вижда ни лице, ни нищо. И се
прибрахме от Боровец, сега е време да стегля един хубав душ, да си почина и така. Подозирам, че може да няма вода, защото мивката издава някакви странни звуци, но да кажем, че ще преживея това да изчакам още 2-3 часа тук, като си скъпя. А междувременно отивам да подаря подарък на нашите съседи, защото наскоро им се роди бебче. Взела съм им една играчка, бебешка. Честно казано, взимам тази играчка, защото дрънка. И също време е опакована, защото другите като стоят на рафта и всеки минава и ги пипа и ми става много гнусно. Така че да, предпочитам винаги като взимам нещо на бебенца да е някакво опаковано. Това е едното. И взех едно бебешко сладко комплектче, което изглежда ето така. С носорог. Не знам, стори ми се сладичко. И вижте колко малки сладички чорапки има. Отново с еднорогчета. И така, отивам да им поднасям подаръка и след това ще си почивам, ще обработвам влогове и това е моя живот. До скоро. Боровец изкарахме много готино. Определено тази седмица беше много хубава. Имаше от всички емоции по-много. И ще се видим пак следващата неделя. С най-вероятно нов седмичен влог, ако не ми хрумне нещо друго, което да снимам. Ай, между другото, напишете ми отдолу в коментарите дали ви харесва да снимам влогове с телефона ми. Тъй като реших този влог да е изцяло записан само с телефона. Напишете ми как е аудиото според вас, как е картината, всичко наред ли е и дали мога да снимам основно с телефона такива клипове, за да не мисля за 101 зареждащи се устройства. Ой, много искам да ви покажа какъв шал си купих, целият така на котки, тъмносин. Ето така изглежда, Петко в момента ви показва. Много е готин, много ме кефи. И ти го хареса? Да, много е хубав. Няо. Топито!